Здравейте, приятели! Много се радвам, че се чува, защото не обичам да крещя. Научих се да шепна и много се радвам, че има чуваемост. Тези, които са кресливите патриоти, са другаде. Те имат други микрофони, включително в Народното събрание, над което е размахал автомата този завоевател. И които обаче няма да впрегнат своя патриотизъм срещу него, а срещу всичко останало. Искам да, понеже едва не мога да добавя нещо към думите на хората, които разбира се са страдалци, репресирани, какво да кажа повече от тях. Мога само евентуално да дам известен принос с малко информация. Понеже сме се събрали тук заради символиката, нали така? Тя символиката има много лица в този паметник. Например, гледайте се в лицето на войника горе. Проявете малко въображение да се върнете назад в епохата и ще разберете, че това всъщност е лицето на Сталин, разкрасено от българските му слуги. Този Сталин на този паметник за това оцелява. Не защото е паметника на нещо друго, а защото е паметника на сталинизма в България, който под прикрита форма тук се подкрепя и подкрепя и подкрепя. На броени метри от тук, в мое ляво, ваше дясно, не толкова отдавна имаше паметник на Брежнев, ако си спомняте. Сложиха го и го махнаха. Слагаха и махаха паметници на Сталин, слагаха и махаха паметници на Тодор Живков. Същите тези хора, които слагаха и махаха паметници, ни казват на мен, на вас, на всички тук, които сме се събрали, че ние сме ни вандали, ако искаме да махаме паметници. Защото само те са тези господари, които според тях имат право да слагат и да махат паметници. Това е което те ни съобщават на практика. Тук е Едвин, на него му отива Сугарев много повече да говори за това, защото той беше организатор на демонстрацията от 3 ноември 1993 година срещу тогавашния режим на практика, под формата на екопротест, на който българите скандирахме тогава за първа демокрация, седмица преди Живков, да падне. Ако си спомняте, тогава в работническо дело писаха, че сме се събрали групичка хора, и сега така ще пишат. Групичка има хора, групичка граждани, групичка има граждани, значи все пак ни има. Странно е как се връщат нещата. Все пак искам да припомня, че след тази групичка граждани от 3 ноември 1989 година имаше и огромен митинг на Орлов мост. Все от някъде трябва да се започне, нали? Затова сме тук всъщност, мисля аз. Защото това е паметник на голямата комунистическа лъжа. Няма нищо общо с освобождението на България, а е точно обратното. Аз така малко позволявам си в своя стил на югословица да кажа, че съкръщението от паметник на комунистическата лъжа е ПКЛ. И аз смятам, че той трябва да отиде в ПКЛ на историята. Този човек отгоре с автомата, този красив, така изрисуван младеж, всъщност, скоби казано, понеже става дума за малко повече информация, позирал един цирков артист, ако търсим символиката. Има, така да се каже, дързостта и в днешна европейска България да размахва автомата си над патриотите, брати Георгиеви, които седат със сведени глави пред университета Софийския, над Българското народно събрание, над всички нас, в крайна сметка. И аз прочетах преди 2 дни какво е казал един френски журналист от Новел Обсерватор, най-големия седмичник във Франция, Жан-Батист Ноде, който казва в интервю за български сайт, че паметника на Съветската армия демонстрира доминирането на руския интерес на България. Аз бих казал на съветския. И тук предизвиквам да се замислят самите руснаци. Какво общо има този паметник с Русия, много се извинявам, с днешна Русия? Този паметник има нещо общо с комунизма, със същия този, който тук едни другари си го свалиха. За съжаление, не сме ние с вас. Много щях да се радвам да сме били ние. Обаче си го свалиха едни другари, за да си трансформират политическата власт в икономическа, нали така? Тъй, че за какво са се хвърли на бързурата да защитават идеологическия символ на системата, която те сами демонтираха, но не дават да бъде демонтиран този паметник да му се види. Защо така? От какво толкова се боят? После питам аз още нещо друго. Коя е най-голямата заменка в новата история на България? Ами, махнаха паметниците на Желязната Софийска дивизия пред НДК, който сега после стана НДК, където бяха написани, аз го помня като дете, на 3 плочи паметни бяха написани 4000 имена на българи паднали във войните. Конкретно на така наречената 1 и 6 полк на Желязната Софийска дивизия, която се е воювала и в Люлебургас, практически на всички фронтове около България. И която, представете си, на 15 октомври 1916 година
прегазва с атака на нож руските завоеватели в Добруджа и отива с марш в Букурещ. Това не е националистическо изявление. Между другото, битката се е състояла при селището, което се казва Кобадин. Да е чува някой от вас Пенчо Кобадински от ЦК на Политбюро на БКП да се похвали с тази победа на българската армия? Естествено, че не, нали? Само така, вмятам някои малки подробности. Да питам аз, що за заменка е това да махнеш ти паметника на 4000 български убити в войните за България, независимо от това дали каузата е била правилна или не, от сегашна международна гледна точка, да ги махнеш оттам, а в същото време да защитаваш ето това нещо тук, което стои зад мен, зад гърба ми. Аз за това съм дошъл с тази фанелка, на която пише "Вдигайте си чуковете". Получих я като подарък от издателството на книгата на Огнян Стефанов, когато го привика с чукове. И понеже съм, аз не знам, странен, взех, че написах този лозунг тогава на демонстрацията, рекавата демонстрация на шефа журналисти. Бяха много по-малко, колкото вие сте тук, които не проявиха солидарност със своя колега. Но съм дошъл с него, защото смятам с този надпис, понеже мисля, че се отнася и за този случай. Днес по целия свят ще покажат едни хора с чукове, които на 9 ноември 1989 година разбиха Берлинската стена. Аз мисля, че в това също имаше символика. Някакси яростта на чуковете, които символизираха системата, се вгради в цялата тази картина, която и днес всички телевизии по света ще припомнят. Ние тези неща трябва да ги помним, да ги забелязваме и да ги казваме. От някъде трябва да се започне. Трябва да се започне от там тази лъжа за този паметник да бъде най-напред разкрита пред хората. Разбира се, какво ще направят другите медиите е друга тема. И накрая искам да завърша с нещо много конкретно. Някой от нас виждал ли е в публичното правно пространство договора, който е подписан на 4 август между България и Русия 1992 година между президентите Елцин и Желю Желев за дружба и сътрудничество. В него в точка 14 се говори за защитата на паметниците. Той по дефиниция е дискриминационен спрямо България, тъй като става дума за взаимна защита на паметниците. Колко са паметниците българските в Русия? Дали ги има на пръстите на едната ръка? Докато тук са стотици. Добре, нека да бъдат защитени. Но там изрично се говори за костници. Тук няма никаква кост положена. Значи върху костите на доста българи е построен този паметник на практика, които са пострадали от режима. И къде са паметниците за българското автентично партизанско движение, което е продължило до 54-та, че ако не и 6-та година, и за което практически единици хора, които специално се знаят. Къде са тези паметници? Говориха хора преди мен, аз искам да засягам тази тема. Горяни не са партизани. Да, точно така, горяни не са партизани, но по същество това е народно съзнание, не е така. За това защо не се говори? Къде са тези паметници? Защо трябва да го има този, само не си ги няма? Това е което искам да кажа. Надявам се, че успях да поставя няколко въпроса. Какво от тях, разбира се, се говори в публичното пространство е друг разговор, защото, как да кажа, точно аз искам да го кажа. Всъщност съветската армия е единственото нещо, от което ни